Луди глави, много желание, изключителен хъс и вяра, че има смисъл да се правят добрини. Това са условията, без които не може да оживее идеята да направиш джаз концерт на гола поляна. Какво още е нужно? Приятели, които вярват в теб и в идеята, генератор за ток и гориво и любов към хората и към природата. Помага и това да имаш сдружение, което се казва Деветашкото плато. Деветашкото плато е едно магическо място и искаме истински ценители да дойдат, да го видят, и джаза е още един начин да привлечем тази интересна културна група от хора, които търсят преживяването, романтиката, символът, красотата и природата. А конкретното място е край пещерата Гарваница при село Горско Сливово. Причудливи природни форми, царство на птици и животни, които чакат своите откриватели и любители. И ценители на качествения продукт, както се оказва тази джаз вечер под откритото юнско небе на Деветашкото плато. Тук ме доведе едно безкрайно писане в различни шрифтове на текста "Деветашкото плато до безкрай". И когато попитах къде е това, Теди Лихо, автора на афиша, ми каза, че е едно прекрасно място. И наистина е такова. Сега идваме от Дупката пещера, където е поне 10 градуса и е прекрасно. Надявам се, че музиката ще бъде още по-хубава от природата. Мисля, че от първата дума се разбрахме с Венци Благоев. Просто стиснахме си ръце, оттам нататък той свърши основната работа с подбора и поканата на музикантите, докато от нас, от нашето сдружение, пък остана логистиката, пиара, носенето на бали и други такива романтични творчески неща. И се оказа, че една дама, госпожа Ива Таралешкова, всъщност работи точно за същата кауза, обича джаза, дори нейният син пее прекрасно госпел, опитваме се да го насочим и към джаза, Пепи Терзиев. Така че с общи усилия видяхме се преди половин година, помислихме какво може да се направи и ето, събитието ще се случи след малко. Crazy little thing called love. There goes my baby. Oh, she knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hardcore fever. She loves me in a cool sweater. I gotta be cool, I realize. So get hip now, get on my track. Stick back, stick, hitchhike. Десетки музиканти, поканени от Венци Благоев, се качват на сцената тази вечер. Или по-скоро се изправят пред приятелите зрители. Джазмени от няколко поколения, но и джаз дами, студенти от академии или дори ученици, събира ги едно – предизвикателството да сътворят заедно нещо красиво и да го споделят с останалите. Джаз на това място е прекрасна комбинация. Защо? Защото природата много добре допълва, или музиката допълва природата. Да, това сдружение е интересно. Аз попаднах случайно на информация за инициативите, които правят. Наистина приветствам идеята им. В България има безкрайно много красиви кътчета, които просто чакат да бъдат открити.
И ако мога да помогна на едно поне такова, това да се случи, ако мога да видя в едно забравено село да минават хора, туристи или деца да карат колелета, това ме прави безкрайно щастлива. Изключително важно е местните общности да се включат като съавтори и сътворци на нещата, които се случват, защото те са всъщност двигателя основния на техния живот и на живота на тези места. Рок, поп, джаз, кънтри, диско, метал, пътуваме из приказни страни. Вокалната група от Народното читалище на село Горско Сливово достойно влиза в джаза с професионалистите. А след тях идват и най-малките участнички в тази вечер – сестрите Христина и Ани Панови от Пловдив, които са само на 7 и 10 години. Как се чувствате тук? Прекрасно, на това място човек няма как по друг начин да се чувства. Какво ви дава общуването с природата на открита сцена? Ами дава това, което е най-важното за джаза – свободата, отвореността. Ето, това е. Веднага човек се сеща, че между двете неща има много общо. Естествено, покана на Венци Благоев, един човек, който наистина цени трудът на малкото джазови мухикани в България, хората, които се борят да налагат този стил музика и да я представят максимално най-адекватно сред джазовата ни аудитория. Чувствам се страхотно, защото като си замисля, реално това е, може би, първия път, когато попадам на такова джаз събитие на открито, така на такова място. Просто за сега ми е странно, но мисля, че се адаптира много бързо. Grab your coat and get her hand. Leave your worries on the doorstep. Well, just direct your feet to the sunny side of the street. Can you hear a bit of that? And that happy tune is your step. Life can be so sweet on the sunny side of the street. I used to walk in the shade with those blues on the rain, but mama, you know that I'm not afraid with this crossover.
Понякога, точно на тези места, да, разбира се, идват хора отдалече, но на тези места може да срещнеш хора, които знаят всичко за джаза. Примерно тук има една госпожа Бояджиева, която непрекъснато следи радиото, знае всичко за всички джаз музиканти, знае разликите между тях, имена и на световни, и много се радвам, че ще я зарадваме тук на 5 км от къщата й. Навсякъде има хора, които се нуждаят от тази музика, от нашата, от други видове хубава музика. И точно за тези хора, дори да са 1 на 1000, ние трябва да свирим. Everybody wants to be a cat because the cat's the only cat who knows where it's at. Everybody's picking up on that feline beat. И както Венци Благоев е обещал в началото, на финала има изненада. Толкова тайна, че изненадва и камерите, които дълго време търсят певеца с ангелския глас – Пепи Терзиев. И го намират почти заедно с изненаданата публика. А Венци свири, докато държи в ръцете си своя малък син. Така завършва първата джаз вечер на Деветашкото плато. Джем сешънът продължава на други вълшебни места в близкото Кърпачево. Участници и гости планират следващото издание. А до тогава бъдете добре дошли и вие. Благодаря, дами и господа. Доказахме, че може да се случва джаз и тук, на Деветашкото плато. Още веднъж имената.
Антони Дончев, Христо Йоцов, Теодор Петков, Благовеста Косева, Цветомир Цанков, Драгомира Драшкова, Милица Гладнишка, Ива Таралешкова, която ще пее на джем сешъна, Димитър Карамфилов, Димитър Озунов, Димитър Благоев, Красимир Кирилов, Георгия Гатов, Петър Терзиев, Невена Григорова, Георги Гарнизов, който заминава за купон. Благодаря, Жоро, че остана тук. Филип Иванов, да, благодаря. И така, до скоро.